Ами, не я познавам лично, но мисля, че е ужасно красива, ужасно сладка, много мила. Кефи ме как отговаря на всички нейни въпроси и на комплексарите. А, Супер яко се облича. Много искам да се запозная с нея, нали, да се опознаем на живо. Както казах вече, страшно красива, готина, много ми кефи. А, и да, това е като цяло. Искам да кажа нещо към анонимните комплексари, които я обиждат и правят фейк профили. Хора, вие го правите, защото и завиждате, защото знаете, че не можете да изтъпите и на малкото пръще и че никога няма да бъдете като нея, защото тя е уникална, а вие сте едни долни жалкари, които си търсят причина да се избият комплексите, без дори да познават човека. И мога да ви кажа, че Симона е уникална, дори и да не я познавам, ме радва ужасно много и мисля, че е адски красива и вие сте много под нивото й. Затова, моля ви, спрете с тези фейк профили и обиди към Мони, защото тя е уникална и да, това е мнението ми за нея. Всъщност има още много неща, но продължали ще минат цял това и просто няма смисъл да разтягам от думи и това е като цяло.